Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 27 януари 2024 година? Това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Ако имаш куража да бъдеш себе си, останалите ще платят цената, казва американският писател Джон Апдайк. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистски режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, кога българската власт ще си плати за кражбите, измамите и лицемерието. Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям полковник Сергей Туманов. В едно от тактическите направления, непосредствена близост до линията на бойно съприкосновение, полковник Сергей Туманов, връщайки се от изпълнение на специални задачи, видял, че по маршрута му група военнослужащи са попаднали под вражески масиран минометен обстрел. Рискувайки живота си, Сергей лично извадил ранените от горящия автомобил, преместил ги на безопасно място и им оказал първа помощ. След това се върнал в автомобила и евакуирал оборудването. Така живота на руските военнослужащи бил спасен, а скъпото оборудване не било унищожено и пленено от врага. Какво се случи по фронтовете на Украина на 27 януари 2024 година? В Херсонско направление руските въоръжени сили штурмуват линията на украинските въоръжени сили на левия бряг на Днепър в Кринки. В Запорожско направление руските въоръжени сили атакуват от посока Ново Прокоповка. Украинските въоръжени сили успяха да си върнат позиции в района на Ново Фьодоровка. Отбраната на въоръжени сили на Руската федерация е разположена по протежение на тесен горски пояс. В Огледарския участък руските въоръжени сили атакуват Старомайорское. Те също се опитаха да се придвижат и към Золотая Нива. На Донецкия фронт руските въоръжени сили атакуваха Ново Михайловка и подновиха действията си при Победа и при Георгиевка. В районите на Невелско и Първомайско се водят битки. В Авдеевка пехотата атакува основно югоизточните покрайнини на града, където се образува пролука в защитата на украинските въоръжени сили. Руските войски също така настъпват към Ново Бахмутовка. В Купянско направление загубите са до 25 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини и 3 автомобила. В Краснолиманско направление загубите са до 100 военнослужащи, 2 автомобила и гаубица Д-20. В Донецко направление загубите са до 250 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 автомобила, както и самоходна артилерийска установка Акация. В Южно-Донецко направление загубите са до 115 военнослужащи, 3 автомобила, както и 2 самоходни артилерийски установки 2С3 Акация. В Запорожско направление загубите са до 20 военнослужащи, 1 бойна бронирана машина, 2 автомобила, самоходна артилерийска установка Акация и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Херсонско направление загубите са до 15 военнослужащи, 2 автомобила и 4 самоходни артилерийски установки Гвоздика. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха зенитно-ракетна система С-300, складове за гориво и авиационно оръжие, жива сила и военна техника в 102 района. Унищожени са още 7 ракети Хаймърс и Вампайр и 28 безпилотни летателни апарата. И от интересното, Доналд Тръмп призова републиканските щати да изпратят части от Националната гвардия в Тексас, пише Newsweek. Те трябва да помогнат на местните власти да дадат отпор на мигрантите и, очевидно, на федералните сили, ако се наложи. Междувременно губернатора на Оклахома Кевин Стит заяви, че 3 южни щата са готови да разгърнат своите подразделения от Националната гвардия. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 27 януари 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.